края на годината ще се проведе 8-то европейско първенство по таекуондо в олимпийски категории. За втори път в рамките на една година София е домакин на такъв престижен спортен форум. Повече ще научим от председателя на Българската федерация по таекуондо и вице-президент на Европейската таекуондо федерация Слави Бинев. Здравей, Слави, добре дошъл. Здравей, и Калуян, сина ти, който пък е шампион наш, с когото се гордеем. Благодаря. Добре ми дошли. Много хубаво звучи това и някак си като че ли не знам дали заради всичките усилия, които правите да популяризирате този спорт, много започва да се говори от известно време в България за таекуондо. Явно има и защо, заради успехите, които имаме. Но преди да ми разкажеш за европейското, нещо друго интересно ще се случи преди това. Демонстративен отбор, корейски. Какво значи това? Изключително си запозната. Действително, тук ще бъде най-интересният отбор в света. Това е отбора на Кукилон. Кукилон е щаб-квартирата на тайкондо в цял свят. Тук ще бъдат най-големите демонстратори в света. Това ще се случи на купата на корейския посланник, която се провежда ежегодно със съдействието на посолството на Корея. Имайте предвид, че така за хората, които не познават тайкондо, то ще бъде нещо така като боен вариант на Цирк дю Солей. То наистина ще бъде нещо страхотно. Това са професионални демонстратори. Така е, т.е. нещо зрелищно е, нещо ефектно, шоу. Ще има демонстрации също така в, и в Пловдив, и в Велико Търново, и в Дупница. Но те ще бъдат, разбира се, по-съкратени. Тук на тържествата... Това професионалисти ли са или са като, наистина като циркови актьори, които ще имитират нещо и ще направят някакво шоу? Ами това са вече бивши спортисти, активни спортисти, които вече са отдали единствено и само на демонстративната техника и са го превърнали наистина в своя така работа. Уникална красота е. Много е красиво. Просто, а и това е идеята на тайкондо, да превърне нещо толкова грозно като боя, да го превърне в нещо красиво. Тогава човек си задава въпроса как правим хубавите неща. Тоест, спокойно мога да дойда и аз като човек, който не разбира много от спорта, за да видя нещо зрелищно, някакъв спектакъл. Препоръчвам го на всички хора, които наистина обичат красотата, да дойдат и да я видят, защото там наистина ще бъде нещо, шоуто ще бъде грандиозно и уникално. И наистина, ако дойдеш, за мен ще бъде чест да бъдем заедно в... така да наблюдаваме заедно с корейския посланник. А мисля, че и много други авторитети в България ще бъдат там, защото се очаква председателя на Кукилон да връчи степени на някои от най-големите авторитети в България. С удоволствие. Кажете ми сега за това европейско, 8-о европейско за олимпийски категории, така ли? Това е 8-о европейско за олимпийски категории. Какво нещо различно ще има ли от... Тоест, там са само категориите, които... Иначе световните категории са 8, олимпийските категории са само 4. Така че това е европейско първенство, което ще се проведе само по начина, по който се провежда олимпиадата. Изключително престижен форум. Надявам се на този форум, разбира се, тъй като ние сега окомплектовахме мъжкия и женския отбор, ние никога не сме били силни там. За наша огромна радост, ето Влади в момента го дават, донесе единствения медал за България при мъжете тази година от олимпийска дисциплина на световно първенство. Той наистина се превърна в легенда. Те заедно с Калуян ще представляват мъжете, заедно с Данчо Колев при по-възрастните и с Митко Джорджев, защото имаме право на дублиране на категорията 68. И може би още едно момче, Димитър Кобаков, също ще играе, евентуално, ако може да свали на 58. От колко страни ще има участници? Ами те обикновено винаги са около 40 страни. Mm-hmm. Макар че членовете на световното тайкондо Европа са около 51. Не около, а точно 51. Калуяне, подготвен ли си? Кога е? Кога стартира европейското? На 6-ти е меренето, на 7, 8 и 9 ще бъде европейското. Готов ли си? Да, готов съм. Тренирам всеки ден с Влади. Той е моя партньор в момента и аз играя в първия ден на европейското на 7 декември. Добре, стискам палци и ти желая успех. Разбрах, че и параатлети ще имат. Или да, те са заедно с... Първия ден ще бъде секретарна програмата на официалното първенство. На нея ние ще имаме един представител, който интересно е депутат в момента. Това е Михаил Георгиев, който в момента е народен трибун
и той ще играе на... ще представлява параолимпийската категория. Всъщност той е само един наш състезател, защото до момента секцията или комисията по, така, по параолимпийско тайквондо не е била развита, но това бе, такива бяха препоръките на Световната федерация. Да. Само ми кажи, защо толкова... ние с баща ти помним едни други времена, времена, по които аз не изпитвам никаква носталгия, но тогава като че ли имахме много повече спортни успехи и сега, за съжаление, не е точно така, но пък при тайквондото все повече говорим за... ето, за теб, за самия спорт. На какво се дължи това? Интересен е на младите хора като теб, като спорт? Успявате някакси? Каква е причината? Ами, причината е за това, че просто преди спорта не беше популярен. В момента е популярно, преди хората вече го различават от карате, вече правят разликата, преди не я правих толкова много. И това в голяма степен е благодарение на него и за това, че ни позволи ние да се изявиме така и вече имаме световен шампион и два бронзови медала от световно. И това наистина са много големи успехи. Имаме и златен медал при кадетите. Сашо Джорджев стана световен шампион с чупена ръка. Ние наистина тази година направихме някои неща, които... само едно-две от тези неща, които си бях поставил като максимална задача, не можахме да изпълним. Това беше да имаме на гран-при медал. Нещо, което Влади изпусна, защото аз бях в Лондон, когато направо си взе медала и му го подари на този, който стана на практика бронзов медалист. Направи една страхотно дребна грешка. И другото е, че може би имаме още една грешка, но аз няма да я казвам в момента. По-важното е друго. Аз разбира съм, че съм съгласен с Кало, нали, че наистина се развиха нещата, благодарение на така общите усилия на треньори и на ръководство и на талантливите състезатели, но има и нещо друго. Тайквондо никога не е било само спорт. Това е било лайфстайл. Ние се опитваме по всякакъв начин да накараме хората, които тренират, да разбират, че само в залата не е достатъчно да бъдат мъже или да бъдат личности. Ние се опитваме да изградим личности, които наистина да могат да бъдат така емблема и модел в обществото. Да не бъдат просто само едни спортисти, да, а да бъдат наистина хора с силен интелект, с силна физика и много силен дух. Ами успех желай, дай Боже, повече такива хора, наистина, точно такива. Успех, ще дойде на демонстрационното шоу. Очакваме те. Задължително. Благодаря ви. Благодаря ви и успех. Само след секунди продължаваме. Вижте с какво.